Здравейте, уважаеми зрители, вие гледате Gplay TV, а аз днес ще представя за вас и за себе си новите мишоци на Keychron. Сигурен съм, че ако следите нашия YouTube канал или разглеждате Gplay BG, сте попаднали на Keychron, огромен производител на клавиатури. От известно време обаче имат и мишоци и днес ще разгледаме два модела. Единият е M3 Mini, а другия е просто M3. И двете мишки са бежични, имат доста общи неща, така че ще започна първо с нещата, с които се различават и оттам нататък ще продължим с нещата, с които си приличат. Тази има RGB подсветка, значително по-тумбеста и по-тежка. Като казвам по-тежка, тежи 79 грама. Суичовете, които използва, са KL GM8 с 80 милиона клика живот, а тази е значително по-лека. Имаме 55 грама. Суичовете, които използва, са Huano Micro суичове и те имат 80 милиона клика живот и тя няма подсветка. Това са най-общите неща, т.е. тази е малко по-мъничка, по-лекичка, няма подсветка, а тази има подсветка и е малко по-тумбеста и по-дебела. И да, всъщност разликата са суичовете. Оттам нататък почти всичко, даже да не кажа всичко, е едно и също. Имаме Pixar 3395 сензори при двете. Изключително качествен сензор за ценовия клас, в който се намират. Имаме 26000 DPI, нали, максимален, просто така за информация към сензора. Имаме 1000 Hz polling rate, т.е. 1 милисекунда време за реакции на двете мишки. Имаме 70 часа живот на батерията. Това няма как да го... в видео с първи впечатления няма как да го измериме, но се предполага, че доста време ще изкарат мишките и са с еднаква батерия и двете. Какво имаме още? Имаме възможност да се свързват мишките по два начина. Можете да ги свържете, т.е. по три реално. Можете да ги свържете с кабел, като кабела може да бъде и Type-C и Type-A, има разклонител вътре. Можете да ги свържете безжично посредством 2,4 ГГц wireless или 5.1 Bluetooth. Така че и двете имат тази функционалност, можете да ги свържете с няколко устройства едновременно, което е между другото голям плюс и на клавиатурите на Keychron, тъй като те също могат да се включват с няколко устройства едновременно. Освен това имаме софтуер, който ще ви покажа след малко, но първо нека да започнем с анбоксинга или разопаковането. Всичко това между другото ви отнемам така доста време без дори да съм разопаковал мишките, просто защото Keychron са свършили много добре работата си и са написали всички най-важни неща за мишките им от задната страна. Ако към настоящия момент не съм го казал, мишките струват 109 лева в Gplay BG, мисля, че няма намаление в момента. Но да, те имат, както казах, своите разлики, но цената им поне към момента е най-съща. С коя да започнем? С M3 по-голямата. Да, и двете са с Ultra Flex Paracord кабел. Сега ще го видите с тефлонови крачета. Имаме книжка, имаме удължителче за донгъла. Самия кабел е Type-C към Type-C, но имаме преходник Type-C към Type-A, ако искате да ползвате. Вижте, имаме два варианта за Type-C донгълче и за Type-A донгълче за Wi-Fi. И нека да видим самата мишка. Тоест, може да ги включите към всичко, което искате и те да работят. Какво представлява M3? Значи тя е действително тумбеста, голяма мишка, напомня ми на DTADR, може би не толкова тумбеста, колкото DTADR, но да, определено голяма масивна мишка. Имаме 5 бутона, ако не се лъжа, 2 от лявата страна, двата основни бутона, скрол бутона и DPI. Скрола е гумиран отгоре, има LED подсветка на него, мисля, че има LED подсветка и тук. След малко ще ги включим с компютрите, така да видим и софтуера, за да ви кажа повече за него. От долната страна имаме бутончето за DPI, всъщност е така включваме. Имаме възможност, нали, да бъде изключена мишката, да бъде свързана с Wi-Fi или с Bluetooth. Освен това, освен бутона за DPI, имаме и polling rate, който задължително трябва да бъде на 1000 Hz, освен ако не искате да пестите батерия. Тогава може да го пусне. Примерно, ако работите за някаква работа и не ви е нужно да е супер прецизна мишката, може да намалите polling rate, действително живота на батерията се увеличава. Примерно, ако сте някъде, където не може да я заредите и така нататък. Но това са някакви екстремни ситуации, в други случаи винаги на 1000 Hz polling rate. Имаме кръчета, имаме три основни тефлонови кръчета, които са отдолу, имаме стикерчета, които ги предпазват, трябва да ги махнем, не случайно на тях пише Remove, може би заради някое видео. Не знам. Но да, Type-C
влиза в мишока. Кабелчето доста приятно, доста удобно. И да, сега ще ги включа, но нека да видим първо какво се крие в опаковката и на минито. Мини варианта е 55 грама. Имаме отново книжчица. Чекайте, така да ги сложиме. Всъщност окомплектовката е абсолютно същата. Кефиме, тук имаме черния модел, така да видите, те ги има и в двата цвята, че и самите им всичките жакчета, които идват с тях, са в същия цвят. Виждате и кабела, всичко е в същия цвят и много готино. Вау! Тази мишчица е направо като някакво зрънчо. Супер лекичка, супер мъничка, но бих казал, дори като я стискам, няма някакви пукания, нарочно я приближавам до микрофона. Изглежда си доста масивна. Отново има такава една уребрена част отстрани, може би по-дълга, отколкото тази, значително по-малка е мишката и определено тези 20 на грама се усещат доста. Нещо, което ми прави впечатление е, че от долната страна, освен трите големи тефлонови кръчета, на които също имаме предпазителчета, които трябва да махнем, имаме и по средата около сензора, където тук нямаме такова. Така че да, тук са преценили явно, че трябва, иначе имаме Type-C-то, тук ни липсва бутона за DPI-а, т.е. имаме само 5 бутона. Скрола е отново такъв гумиран отгоре, тук нямаме подсветка, т.е. нямаме нито на скрола, нито на нещо друго подсветка. И в общи линии това са двата мишока така на пръв поглед. Сега какво ще направим? Ще ги включим, единия ще го включим с кабел, примерно, а другия ще го включим безжично. Чисто и просто е така да пробваме функционалността. Както казах, не можем да тестваме колко би им издържава батерията, но вече батериите на мишките са доста издържливи. Ако си взимате безжична мишка след 2020 година, обикновено изкарват доста време. Готини хора, включихме мишоците към компютъра. Първото нещо, което веднага ми прави впечатление е колко е готина подсветката на тази. Минава отдолу и има по самият скрол. Имайте в предвид, че вие може би тук не виждате, а Брашев най-вероятно е записал някакви готини бироли, но тук е доста светло в студиото около мен и въпреки това супер ясно и точно изразено се вижда подсветката, т.е. ярка е, готина е, може би някой от вас за тях е важно това нещо. Сега, нека да хвърлим едно око към софтуера. Свалихме го от сайта на Keychron, но беше малко съмнително. Повечето неща, когато търсиш софтуер за Keychron, те насочват да ти каже, че няма софтуера за клавиатурите им, може да си свалиш само някакви firmware апдейти и те работят, софтуера работи с някакви универсални модификатори за клавиатури. Но истината е, че Keychron Engine се казва софтуера, който е само за мишките и работи много добре. Ние даже вързахме тук, свалихме и сега ще ви покажа как се случват нещата. Имаме двете мишки, имаме M3 Mini, която е вързана посредством кабел, това е тази мишка и тук ни пише, нали, USB mode, и имаме M3, която е вързана на 2,4 ГГц и тук ни индикира колко е батерията. Сега, нека да разгледаме останалите настройки относно софтуера, тъй като софтуера изглежда доста така детайлен, което е супер. Имаме 6 бутона, скрола, всеки един от тях можете да го модифицирате по различни начини. Имаме тук някакви, гледайте колко чудеса можете да изберете, може да прави някакво... Имате наистина доста голям избор от неща, които може да направите, да правят бутоните, което е супер полезно. Имаме 5 различни нива на DPI, като ние можем да изберем по колко да бъдат. Нали? Можем да решим първото ниво да е 8000 и така нататък. Но да, до 26 000, като polling rate, както и казах, е хубаво винаги да стои на 1000 Hz. Оттам нататък имаме макро едитор, можем буквално да си запишем макрота, което изглежда доста адекватно направено. Оттам нататък имаме, разбира се, възможностите към подсветката. Какви са те? Имаме 2, 4, 6 ефекта. Искам да видя коледния ефект. Какво представлява? И е много яко. Имаме 6 ефекта и имаме 7 възможност да изключим подсветката, което е готино, защото ще пести батерия на безжичната мишка. Оттам нататък всеки един от ефектите, разбира се, може да бъде допълнително донастроен.
както ви е удобно на вас и каквото искате да направите. Имаме сила на подсветката и бързина или сатурация на цветовете. Видях, че някои от тези имаме и скорост, затова казвам бързина. На светене. И не на последно място имаме още допълнителни настройки на мишката, спрямо настройките в Windows, от тук може да си пипнем и други неща за сензора. Това е относно мишката, която е безжична. Тази, която е вързана с кабел, има, бих казал, същите настройки от гледна точка на бутони, същите настройки от гледна точка на DPI, тъй като има същия сензор, същите възможности от гледна точка на записане на макро и малко по-различни настройки на мишката от тук. Но да, просто реших да вържа едната с това, тъй като тази нямаше много батерия и виждаме, че всъщност работят и едновременно по този начин с няколко устройства, което е много полезно. Имаме адекватен софтуер. Сега, от гледна точка на ползване, много ми харесва колко са сензитивни. Този сензор е супер, така че няма как да очаквам нещо, кой знае какво от него. Трябва по-скоро вие да направите избор дали искате по-тумбестата мишка. В смисъл с Keychron буквално са взели така универсални две решения, които да затвърдят изключително богат диапазон от потенциални клиенти, тъй като имате по-голямата мишка, формата е универсална, може да се ползва и от левичари, въпреки че губят възможността да ползват тези бутони, но да, това изглежда много добре. Много е здрава мишката, по-тумбеста, по-голяма за хора, които обичат по-големи мишки. Ако обичате по-малки, по-леки мишки, това също е много удобно. Ако трябва аз да избера, може би по-малката ми хареса на мен повече, но аз като цяло, като че ли имам афинитет към по-малките мишки. Всичко от друга страна, в рамките на първите ми впечатления, които не са чак толкова много време, изглежда много добре. Функционални мишки, с възможност да ги включите до няколко устройства, с супер детайлен софтуер, ако искате да правите още повече неща от тях, с готини всички жакчета и кабелчета и всички възможности. Определено много добър ход от страна на Keychron. Може би единственото, което би им било така малка стъпка назад, е това, че те влизат с цената, с която се продават и вече доста изявени и доказали се марки. Не, че тези са по-зле, напротив, изглеждат ми много адекватни, но все пак за да се конкурираш, нали, трябва да направиш впечатление и то би станало според мен с по-ниска цена. Именно така пък може да вземете без значение дали има или няма намаление с промокодовете, било то мое или на някой от колегите, с тях взимате винаги 5% отстъпка, без значение дали продукта е намален или не. И да, готини хора, това бяха моите първи впечатления относно тези два мишока. Надявам се, че не съм пропуснал нещо. Ако има някакви въпроси или нещо не ви е станало ясно, задавайте ги отдолу в коментарите. Определено Keychron така на пръв поглед са свършили много добре работата. Два доста адекватни мишока, които в този ценови диапазон между 100 и 120 лева биха били добро предложение за всеки един от вас, който търси качествена геймърска мишка с доста екстри. Ако нещо не е станало ясно, пак казвам, задавайте въпроси. Ако видеото ви е харесало, цъкнете по един лайк, последвайте ни в социалните мрежи. Чао от мен и ще се видим скоро в поредното видео, поредната лудница. Живи и здрави, машини!